Разширените вени са само една от проявите на хроничната венозна болест. Здравейте, аз съм доктор Стоян Богоев и се занимавам с минимално инвазивно лечение на разширени вени. Днес съм по покана на In Essentials, за да обсъдим най-често задаваните въпроси и притеснения относно лечението на разширени вени, тъй като идва летния сезон, много хора питат какво може да се прави лятото. Първо, когато отивате на море, най-често лято се ходи на море, стойте повече във водата и по-малко на плажа, тъй като водата действа с хидростатично налягане, изтласква кръвта отдолу нагоре и по този начин подпомага венозната циркулация. Отделно, вените изключително много мразят топло, те обичат студено. А самата вода е с по-ниска температура от тази на околния въздух, както и от телесната, и затова краката се чувстват много по-спокойни, когато вие сте в водата. Отделно, плуването е може би най-добрият спорт за лечение и превенция на разширени вени. Ползването на хидратиращ крем е нещо, което не бива да се подценява, особено през летния сезон, тъй като цял ден излагане на слънце на плажа води до дехидратация на самата кожа. Пък и както споменахме, това кара краката да се чувстват по-свежи, по-отпочинали и усещането е много по-приятно. Преспокойно може да използвате кремчето за подобряване на чувство на тежест и умора в краката. Все пак това е неговата цел. Ако имате венозна болест стадии C4 до C6, това е изключително важно да се прави сутрин и вечер. Тази кожа трябва да е хидратирана, за да не доведе до по-големи усложнения, като поява на венозни укуси.